Хей хоро, са съм Юлия Йо и съм... Тай. Само е тай. Хей хоро, са съм Юлия Йо, straight from Аспъргово. В този влог ще ви разкажа малко повече за неловките ситуации, в които не поставя живота не по наше желание. Като например, заповядайте билета за филма от 3:30. Приятно гледане! Благодаря и на вас! Или... Ето и вашата поръчка да ви е сладко. Благодаря и на вас. Когато си мислиш, че всеки те сваля. Как се казваш? Абе, я моля, ти си имам си приятел. Какво му занимаваш с глупости? За чашата. Мими и Ея. И Греко. И... Както го напишеш? Когато просто не можеш да запомниш имената на хората, с които се запознаваш. Здрасти, аз съм Мария, приятел ми. Здравей! Асен, би трябвало да го запомня. Косата ми е малко мършава днес, забрах да се изкъпя. Ма снощи пък беше готино парти, пинах си добре. Дали изключих ютията? Леле, не съм я изключил. 100% ще гръмне. И мустак. Махнала съм го. Абе. Беше ми приятно. Нали? До скоро! 6.5 hours later. Е, Мими! Не, как се кажа то, мале? Здравей, Мими! Как си? Хей! Много ми е драго да те видя. Следя ти кариерата в българската, между другото, много добре се получават клиповете, наистина. И котките, и новата котка, малката, и Скоти, и той е много готин, наистина. Руди, как е? Не съм го виждал от някакво време. Да му предадеш много поздрави. И на вашите, между там в Аспарухово, нали? Да, много поздрави на майките, на мечтата, да. Ти? Как си? Как е живота? Ти знам, че си роден в най-доброто място, в най-доброто време и най-добрия град. Кой? И с най-красивото име. Когато си мислиш, че всички те зяпат, защото си супер известна и много актуална. Да, аз съм. Благодаря, да, Мими е от YouTube. Имаш нещо между зъбите? Когато операцията ти за смяна на пола е преминала страхотно и вече си един красив, хубав мъж с истинска гъста брада. Hey hoes! It's Mimi with the penis! Когато попиташ просто от любезност някой как е, а той ти разкаже целия си живот, а на теб просто не ти пука. Хей, здрасти, как си, Асенка? Добре съм. Всъщност всичко е наред. Вкъщи имаме така малко проблеми с жена ми, непрекъснато се караме. Тя не е толкова щастлива явно с мене, но пък от друга страна кастрирахме котката и сега той ми се чувства, защото и той като мен няма топки. Детето е добре, 8-ми клас е, нищо че по принцип трябва да е 12. Кето диетата върви добре, да, имаме ново представление. Моноспектакъл от 3 човека е всъщност, но всеки играе в мен. Да, и аз съм добре, да. Аз не съм те питал. Нищо. Когато се забавляваш на шегите му при първата ви среща? Когато кихаш? На здраве! На здраве! На здраве! Ехо, киснах! На здраве, 375. Когато за първ път се сблъскаш със суровата действителност. Иване, извини се на леличката. Какичка? Благодаря, че гледахте това видео! Натиснете палец нагоре, абонирайте се за канала ми и очаквайте!
гледате ново видео от мен всеки понеделник. Напишете в коментар отдолу, кои са най-честите неловки ситуации, в които попадате. Чао! Почнах кето диета и съм много добре се чувствам. Така вече съм свалил около 16 кг, но най-вече в врата. Може да го правиш не толкова да си като кон. Well, I'm up there. Hehehehe.